erekcii, čustva iskusna oko pogora peno. Istrame glad. Na počukvanje krvna duha se zaukuva abstraktni. Като милосърдието на християнския бог. А аз съм толкова конкретен, че реагирам само на ударен сток. Но няма кой да ме шокира. Месията е тук, но той е вятър и глас. Чача някой образа на дяден раз, а другия, лекия, се любувам на майката в образ на небесна сестра, а средния иска да се целува с една реална жена. И аз търся очи с магически блясък, аз търся магнит, по-силен от света. Цивилизацията е блато и пясък, в който се тъваш първо с глава. И егото ти прави глобки и пръпци кълбът, защото в листата на твоя свят нямаш избор, бълвай новите съди като подкови за кълдерама на този град. Първи януари е денят.